здрасти. Ако ме чувате, Значи, ще снимаме този, как изобщо не може да борави с нищо, абсолютно нищо. Едва се закопчава. И кара този човек да работи и оня дядка може да ни се скара, ако не види. Да. Ето, покажи ви. Дете се едно на кладенеца. Да. Ето този дядка. Да. Може да се скара, ако не види. Ако? Ома гъса! Къде бе? Гледата. Този не може да поради. Сас. Нищо! Спрете подявайте за това. Не, се много гадно се чувам, ако изобщо нас не чувате. Ако не ни чувате, си увеличете звука. До край! Няма как, както и ще чувате и тя. Извинете, ако сте слушалки и го чухте. Много е гадно с слушалки. Да. Чао!